Избрах тази среща да бъде за мъдростта. Не избрах най-дълбоката мъдрост на старците, защото има дълбоки истини, които са нещо като убиец за неподготвените. Най-страшното нещо в света е истината. Не е злото, не е доброто, не е древното зло, а истината. И затова днеска на средно ниво, но пак много важни неща, а след време, ако трябва, и на по-дълбоко ниво. Така, започвам с учителя. Светът, в който живеем, не се основава на произвол и случайности, а на абсолютна мъдрост. Ние имаме кармически връзки. Как ще се разрешат те? С божествена мъдрост. Който иска да стане мъдър като Бога, ще мине през такива страдания, които умът му не е сънувал. Тук искам да кажа, любовта и доброто са лесния път, пак са трудни, но е лесния път, но мъдростта и истината са изключително тежък, много тесен път. И мъдрецът прави грешки, но лесно ги оправя. Мъдрецът знае защо постъпва така или иначе. Обикновеният човек не знае. Ще кажа нещо за мъдростта на Аполоний Тиански. Мъдрият е вкусил от храната, която е в душата му. Той се храни с божествената си същност. Истинският мъдрец практикува съкровенното. Той практикува Бога. Няма друга практика, няма друга техника. Просто любов към Бога. Чист ли си, древно око бди над тебе. Основата на живота е чисто търсене на истината. Мъдростта принадлежи на хора с принципи и с душа. От словото започва промяната на всяка съдба. Словото е живот в Бога, а не в света. Казва, аз пия само един еликсир. Еликсирът на истинската любов. Атлантска мъдрост. Внесъл съм днеска и някои така тънки поговорки, които много неща разкриват. Добрата птица лети уверено в мъглата. Когато говориш истината, ти не си във времето, а в духа. Истинският човек не е нито светлина, нито тъмнина. Той е чиста тайна. Бог се съчетава само с този, който има сияещ разум. Човекът се стреми, а цветето ухае. Истинският разговор е проход към дълбокото. Истинското знание е незабележимо. Може да е близко до тебе и да не го забележиш. Мъдрият живее несътворено в тялото си. А ако си овладял себе си, съществата на мрака са без значение. Мъдрият е неопределена яснота. Това са все атлантите. Ако искаш да опазиш една тайна, не я казвай на никого.
За да правиш добротата, трябва да се от безкраят. Когато едно нещо е постигнато много трудно, то се остава всякога твое и никога не се губи. Тайната на живота е изгубената древна пълнота, целостта на човека. Това е грехопадението. Човека не е цял. Истината всякога помага тайно. Мракът не може да понесе вдъхновението на истинския човек. Когато водата стигне над главата, атлантите казват горе ръцете. Внимавай какъв навик се създаваш, защото той може да те унищожи. В пътя към тайната тъмнината изчезва. Индианската мъдрост. Когато проникнеш много дълбоко в себе си, стигаш до безкраят. Ние сме създадени от това вещество. Бог, учителя ни е от безкраят. Разбира се, има и нещо по-дълбоко мистерията. Без любовта на света щеше да е вечна зима. Не забравяй, че любовта е слънцето, което прогонва лошите духове. За духовния път е нужно остро, всеотдайно внимание. Научи се с действията си, казват индианците, да създаваш цветове. Светлите мисли са стари птици, които са приятели на нашето сърце. Ако вечер те тормози тежък дух, стани и създай в себе си, в сърцето си дъга. В тази лекота ще останеш сам, защото тежкият дух не разбира тази лекота. No, само така. Тук, между другото, се сещам, Дзен казва много просто, с едно изречение. Дзен, това е бъди истинската си природа, а тя вижда лекота във всичко. В нас е лекота във всичко. Няма значение колко е голяма трудността. В нея има вътре в нея лекота. Казват индианците, намери се дума, която е сила и се съхранявай в тази дума. Тази дума е пазител. Излъчващата любов е най-действащата целебна енергия. Когато твоят приятел умре, тогава срещите стават дух с дух. Говорът продължава. И да умре и да не умре приятелят, той е винаги дух. Цветята имат лъчисти сърца. Животните са нашето училище. Да, има същества с зла сила, но ние се движим към свещеният си баща. Това е без значение. И тук може да се преведе така. Когато има опасност,
просто ни я храни. Мисли за Бог, за любовта, за хубавите неща. Не храни опасността, за да не я образуваш. Казва един индианец: аз искам да зная дали можеш да стоиш с моята болка или с твоята, без да се опитваш да я криеш или да я намаляваш. Това е любов. Аз искам да знам, казва, какво те държи отвътре, когато всичко около тебе се разпада и се руши. Бог в нас е абсолютно недосегаем. Освен в това, в нас има нещо по-дълбоко от Бог и подготвяме 3 книги за Абсолюта, както и да е. Така че нищо не може да ни унищожи. Ние сме по-дълбоки и от безсмъртието. Ако тревичката се справя с бурята, тя е по-силна от бурята. Тревичката, това е твоята финна сила, която е в сърцето ти. Африканската мъдрост. Ако имаш търпение, ще видиш очите на Охлюва. Ако отидеш до потока и се вслушаш, ще чуеш кашлицата на рака. Това е слух от друг свят. Сещам се, около учителя, около носа му се завъртяла една пчеличка и той казал: да, идете на първия кошер, там няма вода. И точно там нямало вода. Това е всеобхватно съзнание на любовта, всепроникващо. Истината те държи по-чист, отколкото сапуна. Има такива, изглеждат малко на шега, но такива са. Правилното слово има по-могъща сила от всеки амулет. Беше ми мъчно, че нямах обувки и тогава видях един човек без крака. Когато човек ръждясва, това е по-лошо от желязото. Една странна поговорка. Полската мишка яде просо в стомаха на черната кобра. Тя е вътре, но е спокойна. Просто някой може да го нарекат даже нахалство, но тя си живее вътре. Ако имаш търпение, ще обелиш кожата на мравката. Преведено, търпеният се възнаграждава. Когато ти е тежко, усмихвай се. Това е победа. Усмивката е дух, душа. Това е победа. Ако имаш усмивка, ще се опазиш от всяка буря. Усмивката е преди бурята родена. Когато имаш слънцето в себе си, тъмнината вече не е враг. Котката не чете книги. Тя знае какво да прави. Тя не пита. Спокойното море не създава опитни моряци. Ако една мишка се присмива на котката, тя определено има резервна дупка.
На магарето медът му се струва без вкус. Какво разбира крокодила от аромата на розата? Мъдреца не върши нищо, но го изпипва. Маймуната казала на човекът: не се отклонявай от себе си, да не се качиш пак на дървото. Има хора, които ако възкръснат, това ще бъде траур за тях, трагедия. Индийската мъдрост. Аз съм дух, не се нуждае от вяра и безверие. Духът е винаги. Никаква смърт и проблеми не могат да влязат в тишината на мъдреца. Изследвай кой съм аз. И в дълбочината ще откриеш, че ти си нищо. Никой. Този въпрос няма отговор, защото аз няма. Има само велика безкрайност и мистерия. Когато реката се завърне в океана, в източника, разтваря се и изгубва името си. Когато истината в тебе прави нещата, няма проблеми. А когато егото действа, всичко е проблем. Ти си онова, което сам търсиш. Бог не се крие. Ако ти не виждаш Бога, значи гледаш в друга посока. С дума не може да се предаде истината. Тишината я предава. Това е учението. Ако умът е под контрол, той не може да те безпокои. Когато си изцяло любов, карма няма. Никой не знае как са направени тези клетки на очите. Това творение е изпълнено с тайни. Това, към което си всеотдаен, ти дава сила. Когато си спокоен и дълбок, шумът е мелодичен. Всичко, което е нужно, е правилно разбиране. Болката е Бог, който ти призовава към себе си. Истинският учител разрушава вселената на ума. Ако вашето внимание е напълно съсредоточено в Бога, вашата работа извършва Бог, а не вие. Когато дълго повтаряш Божието име, нищо не може да ти влияе. Само разбирането няма да ви помогне. Необходимо е божествено виждане.
което е от самия Бог. Когато сте в единство с Бога, можете да влизате в сърцето на всички неща. Когато розата цъфти и когато увяхва, това е все Божията милост. Лечебното страдание срещу страданието, лечебното средство срещу страданието е да престанеш да мислиш за него. Страда лишеният от истинско знание. Всичко, което става, става по Негова воля. Тревоженето е безполезно. То никога не помага. Ако не се подаваш на лошите мисли, те ще изчезнат, ще угаснат. Просто не ги мисли. Тибетската мъдрост. Проблемът проистича от начина на мислене. Ако имаш гняв и омраза, ти имаш вътрешни врагове. Имаш вътрешни врагове. И тогава напразно ще унищожаваш външните врагове. Те пак ще изникнат. Всяко прераждане ще те намерят. Отдаденият на пътя става неуязвим за света. Чистото съзнание превъзхожда мисловния процес. Състоянието блаженство е родено от сливането на яснота и безпределност. Само позналият истината може да говори истината. Всички трудности са наставници. Блаженните са далече от всички спорове. Те нямат такава способност. Върховният дар, който ни е даден, е самата усърдна духовна практика. Това, което правим. В мълчанието се крият истинските думи. Правилното ръководство произлиза от истинското знание. Изгарянето на човека, става въпрос за смъртта, прогонва демоните на смъртта и изпъжда ги от умрелия, защото огънят е силен дух. Който познава истината, никога не изпада в нисши състояния. Страхът произлиза от лоша карма и той трябва да се замести с любов към Бога. Само контролът на ума дава господство и отстранява тежките влияния, които произлизат от илюзиите на света. Тибет казва, че истината е скрита в абсолютно всички религии и учения, но само избраните я узнават.
От това, което практикувате, зависи вашето бъдеще. Аз вчера за малко ще се отклоня, още малко. Казах, че въздуха е същество. Въздуха е духовен. И дълбокото дишане е връзка с висш свят. И има една дълбока степен на дишане, която се домогва до истината, до самия Бог и до агарта и така нататък и така нататък. Чисто дълбоко дишане. Голяма тайна. Всеки по необходимост трябва да вкуси от това, което е направил в своето минало. Хората са завързани от своите мисли и затова те са влезли в застоя. Не от света, не от събитията на света, от своите стари мисли и навици. Те не са позволили други гледни точки. Освободи се от болестта и терора на нисшето земно съществуване. Презрението на посветените е по-мелодично от похвалите на глупака. Тибет казва, че ако някой се стреми към щастлив живот в този живот, какво ще постигне? Прераждане в по-ниш живот. Падение. Ще го кажа по друг начин. Целта е истината, а не щастието. Говорил съм, щастието е погрешна цел. Към края ще завърша с суфи мъдростта. Мъдростта на мъдреца не е от книгите. Истината го е направила мъдър. Има думи, които даряват душа. Съдбата се променя с всяка твоя промяна. Така че това, което е писано, отпада. Въпросът е дали можеш да направиш промяна. Промяна на навика, характера. Тогава няма значение какво са писали звездите. Самия Бог не е разкрил и на Христос с каква своя мощ прави всички чудеса, защото само Той ги прави. И как Бог го е възкресил, Той също не му е обяснил. Бог просто прави нещата. Един единствен прави чудесата, няма втори. Няма друг действащ, освен Бог. Здравото тяло на човека може да донесе тежка карма на човека. А болното тяло може да донесе големи блага за неговата душа. Бог наистина е навсякъде. Бог решава кога да отговориш правилно на един човек и кога не. Има причини. Но ние не виждаме Бога и Неговите действия, ако не сме осъзнати.
Когато Суфи е ядосан, Сатана бяга от него, защото гневът на Суфи е от Бога, а не от неговото его. Не общувай с този, който не може да ти помогне след смъртта. Защото истинските връзки продължават. Те не са само тяло и тяло, а те са душа и душа. Истинското познание е Божие дело, а не човешко. Тези, които се отклоняват от Бога и от истината, разпиляват себе си в тежки паднали прераждания. Това беше за днес, защото исках да бъда кратък. По принцип би трябвало сега да имаме почивка, но виждам, че като че ли не сте много уморени. Добре. Да си направим тогава една почивка, докато... Ако сега имате въпроси, имаме един-два въпроса, можем да оплътним времето. А след това ще ви помоля всеки един от вас да влезне в Facebook страницата на Списание 8 и да зададете своите въпроси в месенджера като съобщение, защото имаме предвидено достатъчно време за отговаряне на въпроси след представянето на Гори Агитал. Също така, отвън има един щанд на Списание 8, където може да напишете въпросите на ръка, ако не ви се занимава да влизате в Фейсбук. А сега някой смелчак, ако желая да зададе въпрос. Аз съм екипан. Ами ще слушаш и ще го писареш и ще го предал. Код не va имало доста възнадание, доста когато ти не прави болна как. Така да разбере това, което описва кодове, дали е истинско и е побъжи си обичен. Въпросът е, когато човек прави някаква духовна практика, как да разбере дали е истинско или става въпрос за някакво въображение. Има два момента. Когато се прави практика, каквато и да е, не гледаш резултата, просто практикуваш с любов, с постоянство, с търпение. Когато трябва, Бог ще подскаже дали това е практиката. Другия момент е, когато практикуваш правилно, имаш пълнота. Както като взимаш важно решение в живота си, дали е правилно. В правилното участват в пълнотата ум, сърце, воля, душа и дух. Ако едно отсъства, няма пълнота и нещо липсва. Не е правилно. При голямата пълнота нещата са правилни и Бог дарява тази пълнота. Понякога след многобройни практики.
Там някъде имаше също един въпрос. Той Извинявам се. Hello. Здравейте. A very, very happy evening. Много се радвам, че сме тук. I have to apologize that after so many years been to Bulgaria, Трябва да се извиня, че след толкова години посещения в don't България speak Bulgarski. все още не говоря български. But when we talk about spiritual practices, there are 84,000 ways. Когато говорим за духовни практики, има 84 000 различни начина. So first is you have to know the technique or the path. Първо трябва да познаваш добре техниката или Whether пътя. you're on the path or you're on the path with paths. И трябва да знаеш дали вървиш по път с път или по път без път. So whether you are progressing well or not, then the teacher is very, very important. А дали правиш напредък в практиката си, тогава е важно да имаш учител. And for you yourself, just check how attached are you За себе си трябва да проверяваш to the колко world. си привързан към света около теб. When you're attached with your proudness, with your self-centered desire, Ако си привързан към света и има you're attached with егоцентрично your желание attached with your anger, и сте привързани към вашия гняв, then most probably you need to really check with your teacher or technique. най-вероятно трябва да зададете тези въпроси на вашия учител. When you are progressing, you have less and less attachment Като напредвате в духовните си практики, имате все With your по-малко anger, привързаност към It's гнева, например. Тоест той намалява, dissolving. разтваря се. I think this can be one indicator. Това може да бъде един от индикаторите, който да ви показва, че сте напреднали. And if you're on your spiritual practice, И ако правите своите духовни практики, check how much is your love. проверявайте колко любов имате в себе си. How much is your love for the world? Колко любов имате за света към света. Or you check how much is your wisdom for truth? И проверявайте колко мъдрост имате. And check how brave are you to walk the path? И също може да проверите колко сте смели да продължавате да вървите по пътя. Are you brave enough to give away your blood, your body for freedom? For the Достатъчно spiritual freedom. ли сте смели, за да дадете и живота си, Well, и these are some кръвта си indicators, okay? за духовният път? Yeah. Това са различни стадии на практика. Yeah, because this spiritual path can be very religious. You are reciting some Може да holy вървите names. по различни духовни Yeah, or пътища, you are doing религиозни breathing пътища, да techniques, you are повтаряте doing some имена на meditations. светии, Yeah. 84,000 paths. So или да практикувате just, нещо share друго, some както very преди general малко way казахме, to 84 000 your различни начина има. Просто това са няколко начина, по които може да оцените практиката си. hope that helps. Ако трябва с едно изречение да го кажа, всяка практика с любов е правилна. One more question. Там някъде имаше още един въпрос.
Ако няма, бих искала аз да задам един въпрос. По време на тези мъдрости, които чухме, имаше една от тях, която каза, че не трябва да се преследва щастието и истината. Не е ли самата истина щастие и не може ли тя да ни кара да бъдем непрекъснато щастливи? Да. Значи щастието е наказание и един учител казва, много хора идваха при мен и търсиха щастието и намериха нещастието. Истината е блаженство. Тя е изпълнение на волята Божия, а щастието е изпълнение на своята воля. Много хора видях щастливи, които са загазили и като чуя някой, като ми каже, че е щастлив, изпитвам тайно състрадание, пак го обичам. Обаче знам, че дълго време няма да мога да му помогна. Въпросът беше, не е ли самата истина щастие? Лука. There are many facets of truth here. Истината има много лица. A facet of truth can be knowledge. Едно от You have лицата на knowledge of истината truth. може да бъде знанието, you are познанието not за the truth. истината. Но тогава ти не си You just have истината. the knowledge of truth. Просто имаш знание за истината. You have the right knowledge of truth. Имаш правилното познание за истината. If you use to debate, and you speak the truth, everything is about the truth. But Ако you are not the участваш truth. в дебат That makes a difference. и Yeah. всяко нещо, което казваш е истина, но ти не си истината, това е разлика. But when you are the truth, Но когато ти си разлика you have the knowledge of truth, и имаш знанието за истина, the relative truth, относителната worldly истина, която е на absolute света, truth. и абсолютната истина, You have the wisdom of truth. тогава имаш мъдростта за And истина. that is the true wisdom. И това е истинската мъдрост. And the true wisdom, И истинската мъдрост, you see the happiness в нея виждаш щастието, that is in you, and you are that happiness. което е в теб и ти си това And you щастие. do not rely on anything И тогава не разчиташ на нищо for външно, happiness, за да бъдеш щастлив. for your happiness. Защото ти And си that happiness самото never щастие. change. И това щастие не може да се променя. Много благодаря. Само за малко. Значи, ако наречем Христос щастлив човек, това е унижение. Щастливият човек няма център. Блаженният човек, блаженство при всички условия на живота. И при лошите, и при трудните. Щастливия се отчаива, но въпреки всичко, на едно място учителя казва, че щастлив е този човек, в който живее истината и светлия дух. Има и такава гледна точка, но моя съвет е пазете се от щастието, защото то ще донесе много сложен и тежък живот и после ще стане нещастие. Истината трябва да е на първо място и тогава щастието ще вагони, а дали ще го искате или не, това вече зависи от вас.